Да, безкосмяна ми косама. Ще не свърши работа, нали? Вие имате записан час за половин ръце, вашата приятелка за половин крака. Аде ма кака, седи малко тук, седи да си какво ще прави, какво ще прави. И да питам и ти половин крак, половин ръка, колко и то ти нищо. Така, значи, половин ръка е ръката с китката и лакътя, а крака, това е половината крак до коляното под бедрицата или горната част, бедрото, заедно с коляното. Амче май да виж, бе. Амче май де. А ти нещо скъпо ли не му разкажа? Не, няма да е толкова скъпо. Вие имате записан час и ние имаме много добра новина за вас. С пролетта идват и нашите промоции. Може да си закупите една процедура на половин ръце на цена от 60 лева. А ако си вземете пакет от 5 процедури, цената е 275 лева, където само една процедура ви излиза 55 лева. 55 лева? Аз съм фарма! Гледай, йоко сама, йоко сама. Не мога да откраднем тук. Нема, аз се виж как взех китката, взех златото, взех златото. Чао, Миче! Чао!